Приятели на Несебър, лято е, август е, а в средата на август Несебър празнува най-хубавия празник, празника на Пресветата Богородица. Тази годишния празник ще премине под идеята Съзиданието и паметта пъти на града. Няма случайни неща, ето защо и този празник под това название съвпада с подписването на договор за реставрация и социализация на две от несебърските църкви, включени в проект Вяра в Несебър или още тъй нареченият духовен път. Елате в Несебър на 15 август, за да изминете сами духовния път. Как ще го откриете ли? Много лесно. По целият път той ще бъде усеян с бели птици. До срещи, до нови срещи в Несебър! На 15 август в Несебър ще бъде интересно, ще бъде много весело. Тогава ще се срещне миналото, настоящето и заедно хората на Несебър ще направят пътя към бъдещето. Заповядайте! 15 август е не само голям църковен празник, но и празникът на нашия невероятен град. Ако все още не сте били в Несебър, заповядайте на 15-ти да споделите радостта и емоциите празник. Град Несебър е едно от чудесата на света, но жителите на град Несебър могат и да празнуват. И 15 август е празникът на град Несебър. Заповядайте заедно с нас да празнуваме. През последните години празникът на Несебър, 15 август, се превърна в един добър културен продукт. Допълвайки църковния празник, ние получихме един голям и хубав духовен празник. Заповядайте на 15 август заедно да споделим емоциите си.